People are so perfect. Прави. Мисля, че трябва да повториш. Как да повторя? Това се боля. Снимах ти и показна. А? И показна ти снимах. Заболя, е мозък. Изкриваш за спръст обектива. О! И ме заболяха. Как се чувствате, господин Петров, този... Ма не го обръщай сака, нали ти казах. Ами, трябва ви кажа, че аз не съм професионалист и това си пролича на скока. И сега ще ви демонстрирам нещо по-класическо, след като си оправя панталоните. Така. Нещо по-класическо, така. Нещо от сорта на... пирон с 8 въртел. Готови ли сте? Нека да видим. Да видим. Да, ти на улицата. Не, пати. Да. Това беше една пирон само с два въртела. Бяхме излъгани, дами и господа. Петров, това беше пирон само с два въртела. Ами, моите трикове свършиха. Проследете моите скокове в следващите наши видеота. Това беше от нас за днес. Аривидерчи. Всичко ще бъде в YouTube и довиждане.